През тази годишния археологически сезон в крепостта Росокастро се извършват задълбочени проучвания на внушителното водохранилище в замъка на средновековния град. Щерната се оказва една от най-големите открити в днешните български земи. Съоръжението е било дълго 15 метра и широко 7 метра. Дълбочината му е била близо 3 метра и е събирало около 350 кубически метра вода. Над него е имало втори етаж, вероятно с представителен характер. Мощно земетресение в миналото обаче е причинило големи разрушения на уникално структура. Първо най-голямата ни изненада, че фактически водохранилището е запазено до свод в едната си част, това, което е зад мене, много добре се вижда. Покритието е било с два полуцилиндрични свода, но друг нов момент е, че реално погледнато разчистихме от едната страна изцяло трите носещи сводовите зидани каменни стълбове или пилоните. Всъщност централният пилон е допълнително укрепен с една двойка контрафорси или пиластри. Всъщност подът на водохранилището страшно много не изненада. Той е покрит с теракота, с тухли, които са положени върху една, буквално върху една хоросанова плоча. Всички те са измазани с хидрофобен хоросан, спойката също е с хидрофобен хоросан, т.е. хоросан, който не пропуска вода. Наистина много важни находки тук се откриха, освен архитектурата, разбира се. Става въпрос за части от два шлема, които се надявам да можем да разчистим тази година така до дъно и останата част на водохранилището и да можем да намерим още някои от тия части. Някои други находки, които ти първа предстои да бъдат обявени, в момента са в консервационно ателие. Огромно количество керамика, действително над 10, може би 15 съда, които в момента така са подложени на различни манипулации с цел да се възстановят. Докато екипът ни заснемаше репортажа, археолозите намериха един сребърен грош, известен в научните среди като Турнезе. Името идва от френския град Тур. Той за първ път започва там да се крият такива сребърни монети с равновременен кръст в средата и оттам в науката днес тези монети се крият турнезета. Това е около 1 грам и 1,2 грама би трябвало да бъде. Това е края на 13-ти, самото начало на 14-ти век. Ще разчетем точно на кой владетел е. Така нареченото Ахейско княжество. Когато 4-ти кръстоносен поход превземат Византия, те си разделят земите на Антиохийско княжество, Морейско княжество, Ахейско княжество и така нататък. И столицата на това княжество се намирала в град Кларенция. Това е северо-западен Пелопонес, срещу остров Корфу. Такива монети имаме тук вече една колективна находка от 7 в голямото помещение с пилоните и още не по-малко от 7-8 като единични находки. Включително в този двор, това е двора на замъка, има намерени още 2 такива. Това трябва първо да бъде обяснявано защо така. Значи, това са монети от циркулацията в замъка, от паричното обращение на замъка. Те имат един много сериозен процент. Бих казал, след монетите на Иван Александър, те са най-многобройни. И това трябва да бъде обяснено. Такива грошове на Ахейското княжество се намират предимно в Южна и Югоизточна България. Например, в Кърджали на църквата Свети Иван Продром на Арда имаше доста такива монети. Разбира се и на други места. Нали? Това далеч не са единствените места, на които са намирани. В Ахтопол има намирани такива, в Созопол също като единични монети. Но това говори за някакви много тесни търговски, а защо не и политически контакти, които тепърва трябва да бъдат осмислени между Ахейското княжество и държавата на Иван Александър, на Тодор Светослав, на Константин Тих. Значи те започват някъде от времето на Константин Тих да се появяват тук до времето на ранния Иван Александър. Освен интересните находки, впечатляващи са също архитектурата и конструкцията на водното съоръжение, край което са намерени артефактите. Водохранилището е изключително рядко по план. То е зидано с три каменни стълба, носещи два полуцилиндрични свода, нещо, което може да се види много добре днес в Истанбул, в някои водохранилища, в Някос,
крепостта, родопската крепост Моняк. Разбира се, има един доста по-далечен аналог от водохранилището, градското водохранилище на цитаделата на Пловдив. Но за сега това може да се каже като някакви аналози. Всичко останало предстои да бъде анализирано и проучено. В момента предстои демонтиране на падналите късове от свода, след които вече източната част на водохранилището ще бъде проучена по археологически път. Това, което също трябва да се каже, е, че работим в едни невероятно трудни условия. На височина 4 метра на ръка се изнасят изключително тежки камъни, парчета хоросан, на ръка се разбиват по-големите камъни. Изобщо кипи доста така един малко робски труд, но просто обект е такъв, че друг начин на проучване няма. Историческата крепост, където се състои последната победоносна битка на България срещу Византия, при която армията на българския цар Иван Александър разгромява войските на император Андроник III Палеолог, се намира на територията на днешната община Камено. Местната общинска администрация от години инвестира в проучванията на обекта. Амбицията на кмета Желю Вардунски е да реализира един атрактивен туристически маршрут, който освен крепостта да включва и други забележителности в региона. Да възстановим част от теркисията, да създадем място за, освен парка, който направихме за рекреация и почивка, да са в напреднала фаза сме да закараме електричество и вода до самата крепост. Също така и да направим една екопътека от близките населени места Желязово и Русокастро до крепостта, покрай реката, през еркисията, с цел вече за започне да привличаме туристи за по-дълги периоди от време, за да могат да се развият и околните населени места. В близките дни предстои представители на общината, заедно с архитекти и археолози, да набележат планове за следващия сезон през 2022 година. Вече е извървян целият път по подготовката на проектирането на консервация и реставрация на крепостта Росокастро. Отскоро обектът е предоставен за стопанисване за следващите 10 години на община Камено. Това беше едната от пречките, която да кандидатстваме по европейски програми. След това всички необходими проекти са съгласувани с Института по паметници на културата. Имаме си и техническите проекти за консервация и реставрация. Така че просто очакваме да отвори региони в растеж под мерка 6, мисля, че беше, за да кандидатстваме веднага за тези дейности. А до тогава археологическият екип на Регионалния исторически музей в Бургас ще продължи проучванията си, като за тази година се планира разкопки да се провеждат и през октомври. Междувременно, благодарение на спомоществователството на земеделската кооперация в Русокастро, над водохранилището тази есен ще бъде изградено защитно покритие, така че да се запазят впечатляващите оригинални замазки върху стените на съоръжението.